Това, което ще видите днес, е анбоксинг на тая камера. Едвам се сдържах да не го отворя. Обаче, отзаде пише Sale of Goods. И пише, че това е адаптер. Адаптер, който струва $220, пише, че струва $20. Благодаря на китайците, че ми спестиха митото. Така, камерата е по-добра от GoPro-то. Само това ще кажа. So, GoPro, suck and dick. Thank you. Ох, майко! Ами, Xiaomi-то принципно е китайско. Обаче, я да видим дали е Xiaomi-то. Дали е Xiaomi-то. Игнатов, и теб те обичам, брат. Така. Отваряме камеровицата. Това е Xiaomi 4K, като на Никича. Камерата, аз съм имал, държал съм GoPro, снимал съм с GoPro. Това нещо е супериор за GoPro-то и струва с 300 и няколко лева по-малко от GoPro-то. Анбоксинга е малко... Първата брачна нощ. Така. Добре. Стигнахме до тука. До тука стигнахме. Така. Чудесно. Идеално. Захари. Behold. Yes, baby! Yes! Пичове, дойде деня, в който тежката некачествена влоговица най-накрая стана малко по-качествена, но все така некачествена. Така, отваряме и виждаме! Behold! The GoPro fucking killer get wrecked. Ах, майко. Така, вътре трябва да има кабел. Виждаме, че тук има някакъв стикер, т.е. пише и. След това тук имаме някакъв менюал, имаме нещо. Нещо, на което пише какво е всъщност това нещо вътре. Имаме книжка, която ние няма да прочетем. И имаме кабел. Не е мастери това нещо. Това е такова. Ей, това е. Добре дошли. Я да пробваме да пуснем. Аз не знам как се пуска. О! А! Работи! И ти за лайв! О! О! Работи! Статив! Статива струва 3 лева от джамбо. О, струва 3 лева от джамбо. Това май е по-малко от мишката за 5 лева. Смисъл? Какво имаш преди по-малко от мишката за 5 лева? Такова е. Така, Select Camera Mode, Select Settings, Press Album, така, окей, разбрах. Трябва да и купим SD карта, защото тя SD карта няма, което означава, че да, трябва да и купим SD карта. Ох, майко, я да видим, SD картата къде се попва, бе, деца? Аз такова нещо не съм. Please select your location, Vietnam. Не сме у Виетнам, ами... Къде сме? България няма, естествено. Wi-Fi frequency... Whatever.
О, май гот! О, май гот! Това нещо има тъчскрин. Това нещо има тъчскрин. И то е мега як. Изглежда мега яко. Батерията й държи супер много време. И няма карта. Което означава, че утре трябва да... Утре трябва да отида и да я купя SD карта. И... взех я от eBay. И други неща. Затова сега ще положим внимателно там, където беше. Като естествено ще се опитам да не... мале. Така. Камерата е страхотна. Няма да казвам... Може би повечето от вас знаят нейните спецификации, но снима до 4K 30 FPS. Батерията държи 2 часа на 4K. Запис. Брутално е. Retina LCD дисплей. 2,45 GHz Wi-Fi антена и CPU-то и е по-добро от на някои телефони. Брутално е. Брутално е. Поне 32 GB ще взема 128 най-вероятно. Като се познавам. Но е брутално. Аз зрънчо съм вадил по-големи играчки. Indeed. Това нещо е по-добро от GoPro-то. И струва с 300 лева по-малко от GoPro-то. За което съм много хайп. Защото този път не си дадох парите на GoPro-то. А мислех да ги дам. Ето го.